Входящ номер 6347 от 4 септември 1945 година. До господина министър на войната, столицата София. Уважаеми господин министр, съм малък чиновник при Казанлъшкия околийски съд. С съпругата ми имаме, поправено на имахме, едно дете, Тодорчо, роден през 1940 година. На 8 август тази година една руска военна кола, движеща се с около 70 км в час, застига детето, блъска го и то почива. Въпреки виковете на присъстващите, руснака шофьор подкарал по-силно колата и изчезнал. През 1940 година, когато е роден малкият Тодорчо, в България все още всичко изглежда спокойно. Някъде по света се води война, но българите си мислят, че тя ще мине покрай тях. Уви, страната много скоро е поставена пред избор. Почти едновременно се получават предложения от германците, от противниците им от Англия и Щатите и от Съветския съюз. Впрочем, по това време Съветския съюз е в чудесни отношения с нацистска Германия. На границите на България стои 650-хилядна немска армия, готова да я прегази, за да влезе в Гърция. Българското правителство прави съдбоносен избор. България се присъединява към Тристранния пакт. Това вестникарско заглавие се опитва да представи българската позиция. България се присъедини към Тройния пакт, за да сътрудничи при създаването на нова Европа. Тя остава вярна на договорите с съседите си и ще продължи приятелството си с Съветска Русия. България обявява война на Съединените щати и Великобритания. В страната се твърди, че това е символична война, защото и двете страни са твърде далеч от нас. През зимата и пролетта на 1944 година американските и английски самолети съвсем несимволично бомбардират София. Нападенията са съгласувани с съветското командване. Българите търсят трескаво изход. Видят сепаративен мир с англичаните и американците. Червената армия е на българската граница. Българското министерство на външните работи. Вечерта на 5 септември 1944 в сградата пристига съветски дипломатически представител и връчва на министъра нота, че Съветския съюз обявява война на България. Ето извадки от тази нота. Повече от 3 години България на дело помага на Германия във войната против Съветския съюз. Съветското правителство вземаше под внимание това, че малка страна като България не е в състояние да се съпротивлява на мощните въоръжени сили на Германия. Съветското правителство търпеше това положение. Българското правителство отказва да скъса с Германия, провежда политика на тъй наречен неутралитет и продължава да оказва помощ на Германия против Съветския съюз. По силата на всичко това, съветското правителство не счита за възможно да съхрани отношенията си с България. Къса отношенията си с България и не само България се намира в положение на война с Съветския съюз, доколкото на дело тя и досега беше в състояние на война с Съветския съюз, но и Съветския съюз от този момент е в състояние на война с България. Москва, 5 септември 1944 г., 7 часа вечерта. През прозорците на министерството се виждал паметникът на руския цар Александър II. В продължение на цялата Втора световна война България била запазила неутралитет към Съветския съюз. Въпреки че била съюзник на Германия, нашата страна не е изпратила нито един войник на източния фронт срещу руснаците. Към 5 септември, датата на обявяване на война, на българска територия имало около 20 000 немски войника. България била скъсала отношения с Германия. Нямало никакъв конкретен повод за обявяване на война.
По разказа на съветския посланник, българският външен министър току му връщал нотата и не искал да я приеме. Няколко пъти листовете хартия минавали от ръце в ръце. Накрая съветският дипломат оставил нотата на масата и напуснал министерството. Войната била обявена. Секретен рапорт на съюзническото разузнаване в Кайро, Египет. Русите обявиха война на България. И с това се спечелиха активно, а не просто почетно място. Руският ход спрямо България гарантира на съветите по-голяма свобода при налагане на съюзническите решения на Балканите. Всичко това предизвика огорчение и изумление у служителите на Държавния департамент и на Foreign Office. Уви, огорчението и изумлението не са нито дипломатически, нито военни категории. 258 000 съветска армия е съсредоточена по границите на България. Сред личния ѝ състав се разпространява следната паметка. Другарю боец, сержант и офицер. За втори път в историята нашата родина носи освобождение на българския народ от чуждоземно иго. Ти, славният войн на Червената армия, си потомък на руските герои от Плевен и Шипка. Ти, чрез освобождението на България от немско иго, усилваш и укрепваш благодарността на българския народ към руския народ. В този хвърчащ лист, написан на коляно, докато танковете заемат изходна позиция на българската граница, се съдържа цялата философия, която мнозина изповядват и до днес. Съветската армия е наследник на руската. Нейното навлизане в България е продължение на делото на руснаците от освободителната война. Българите трябва да са им благодарни. Паметката завършва така. Червеноармеецо, бъди безпощаден към грабителите, мародерите и насилниците, нарушителите на реда, които опозоряват честта на войните на Червената армия и с това помагат на немците. Бъди бдителен винаги и навсякъде. Издание на политическия отдел на Трети Украински фронт. Рано сутринта на 8 септември 1944 Червената армия преминава Дунава. На българския бряг има множество посрещачи. А един гражданин се е хвърлил в реката. Очевидно, за да може пръв да стисне ръката на съветските войници. Същия ден съветския флот дебаркира в пристанищата Варна и Бургас. В състава на съветските войски, освен пехотните части, има 6300 оръдия, 470 танка и 720 самолета. В нощта на 8 срещу 9 септември 1944 в София е извършен преврат. Правителството е свалено с помощта на шепа офицери и около 200 войника, които действат по заповед. Съставено е правителство на тъй наречения Отечествен фронт. Коалиция, доминирана от Комунистическата партия. Организацията на Отечествения фронт е замислена в Москва и ръководена от Москва. Властта им е поднесена на щиковете на Червената армия. Първият митинг след преврата е свикан пред съветската легация. Ето тия представители на новата власт говорят от нейния балкон. Пред съветската легация тия хора застават на колене. Още в следващите часове в страната започва да се чувства недостиг на червен плат. Мнозина бързат да се наредят под червеното знаме. Другото, което много се произвежда, са ленти с надпис ОФ – Отечествен фронт. От няколко стотин участници в преврата, привържениците на новата власт нарастват лавинообразно. Разцъфтява производството на лозунги. Забележете, че дръжките на лозунгите са еднакви, произвеждани са на едно и също място. Слава на другарите Сталин, Димитров и Коларов. Или Драгалевци, другари, обещаваме, че ще умрем за народната свобода.
На 15 септември Червената армия влиза в София. Кои са тези хора, изпълнили улиците? Граждани, уморени от ограниченията на военните години, които се надяват, че идват нови, по-спокойни времена. Селяни, които с дигнати умруци посрещат мечтаното време на мир, хляб и народовластие. Градската и селската беднота, която бленува нови сандали. Хора, пленени от идеята за равенство, пропагандирана от комунистическата идеология. Ученици, войници, слугини, русофили, ляво настроени интелектуалци. Деца, които вярват, че тяхно е Царството небесно. И в добавка цялата пяна на обществото, която излиза на повърхността при всеки обществен катаклизъм. Легендата, спомената в съветската военна паметка, която цитирахме преди малко, че нахлуването на Червената армия е второ освобождение на България, е вече в действие. Добре дошли, освободители, пише на триумфалната арка в центъра на София. На една друга триумфална арка в страната лозунгът по посрещането на Червената армия е написан направо на руски, а към годината 1944 е добавено листче с надпис 1878. Съветските войски, които окупират страната, всячески демонстрират приемственост с руските. Ето тези войници, пременени като за парад, се изкачват към Шипка. Имам чест да ви известя, господин министре, че руските войскови части най-безразборно изсичали горите по Шипченския проход, от двете страни на шосето и в неговата близост. Това е ценен дървен материал за строеж, който те употребявали за гориво. Родени по времето на комунизма, съветските войски били свикнали на системно недохранване, лишение и хронична липса на продукти от първа необходимост. По време на войната хранителният порцион на червеноармейците се състоял от килограм каша или борш, понякога чай и хляб. Нормата за снабдяване на червеноармейците с тютюн е 20 грама на ден. Нормата за алкохол – 100 грама еднократно преди сражение. Съветски войници като този дефилират през страната. Българите виждат от тях преди всичко хора, които са изкарали години по фронтовете, виждат, че са зле облечени, гладни, жадни. Посрещачите затрупват червеноармейците с храна, кутии цигари, бутилки с ракия. Това поражда у част от руснаците чувство за недоумение и завист. Как така те, носителите на най-прогресивната идеология в света, комунизма, са прекарали живота си в мизерия, а в буржуазна България цигарите растат по дърветата и ракията тече от чешмите. Здравствуйте, братушки! Скандират посрещачите. Всъщност думата братушка се е появила в речника на русите през освободителната война 1877-8 година. Под братушки се разбират българите, един вид малки братя.
Думата братушка има снизходително пренебрежително значение. Посрещачите подават на войниците съндък с ябълки. Камионът отминава. Войниците изхвърлят ябълките. Българските деца ги събират от пътя. Писмо от това време. Столник, 23 септември 1944 година. Драги Десо, братушките са го ударили през просото. Влизат по къщите в село, вземат каквото им трябва и след като ги нагостят и почерпят, започват да задирят жената на стопанина. Има много случаи на изнасилване на жени и деца и народа е трепнал много. На един мой познат от село Надежда обезчестили жена му пред очите му, след като ги приютил и посрещнал по-християнски. Мамо, мамо, я ги виж, ей ги идат, погледни ги. И детето дава крушки на солдатите без страх и крещи на тях: здравствуйте, братушки. Стихотворение от Иван Вазов. Междувременно България е обявила война на Германия. Българското правителство се надява, че ако участва във войната срещу нацистска Германия, ще може да се възползва от статут на съвоюваща срещу немците държава. Това би дало на нашата страна надежда, че след военните условия, при които ще се сключи мирът, ще бъдат по-благоприятни. Руското ръководство дава такива надежди на българите. Почти 450 000 души са извикани под знамената. Съставени са 4 български армии. Те са поставени под оперативното командване и са безусловно подчинени на съветския трети украински фронт. В средата на октомври 1944 г. британският министър-председател Уинстън Чърчил и съветският лидер Йосиф Сталин се срещат в Москва. Един от въпросите, за които се договарят, е процентното разпределение на влияние между западните съюзници и Съветския съюз в Източна Европа след войната. На едно листче Чърчил написал: в Румъния за Съветския съюз 90%, за съюзниците 10%, в Гърция за съюзниците 90%, за руснаците 10%, за Югославия и Унгария 50 на 50%, България, Русия 75%, останалите 25%. Сталин се съгласил, като сложил голяма синя чавка в ъгъла. С това простото цинично съглашение била предрешена съдбата на Източна Европа. На десетки милиони хора, останали в съветската зона на влияние. За повече от половин век. По това време съветската армия била вече стабилно настанена в България, властта била в ръцете на комунистите и Сталин нямал намерение да дава на Великобритания и Съединените щати нито 25, нито дори 1% влияние в България. В края на октомври 1944 за Москва заминава делегация, която трябва да подпише примирие между България и съюзниците – Съветския съюз, Великобритания и Съединените щати. Водач на делегацията е министърът на външните работи в правителството на Отечествения фронт професор Петко Стайнов. Ето това е дневникът на българската делегация, воден при посещението в Москва. Още при пристигането на летището министър Стайнов заявява: ние българите винаги сме имаме и днес една вяра, че Москва е носила и очакваме, че ще носи и за в бъдеще щастие на българския народ. Веднага след пристигането си делегацията се събра на първо заседание. Реши се да се направи едно много дискретно внушение разискванията да се водят на руски език. Иначе делегацията е готова да ги води на установения за тия случаи протоколен език,
на френски. Може би българските делегати се надяват с този жест да разчувстват руснаците зад дебелите стени на Министерството на външните работи. Организирана е предварителна среща с съветския външен министър Молотов. Господин Молотов прие делегацията. Изтъкна се от наша страна, че тук се намираме в една приятелска, внимателна и любезна атмосфера. Тук господин Молотов каза, че любезността е едно, а същината на работата, която предстои, е друго. Този язвителен отговор би трябвало да даде ясна индикация, че избраната линия на поведение на българите не е печеливша. Докладът, който трябва да прочете ръководителят на делегацията, е написан на руски. Внимателно са му поставени ударения. С най-дълбоко вълнение делегацията на българското правителство на Отечествения фронт се явява пред вас и моли за примирие. Ние по собствен почин пристъпихме към наказване на тия, които тикнаха нашата държава в отвратително престъпление против човечеството. Допуснахме толкова отвратителни действия на заетите от българските власти съседни територии. И накрая проявихме черна неблагодарност, като заставихме нашата освободителка да вдигне ръка на освободения от нея народ. Ние сме извикани от вас тук, за да съдите в наше лице делата на бившите наши управници и злодеи, които опозориха името на българския народ и го покриха със срам. Именно този народ ние представяме пред вас. Ние, делегатите на българското правителство. Ние сме тук, за да изслушаме нашата присъда. Съдете ни. Ние вярваме в справедливостта на вашата присъда. Тази самоубийствена реч събужда презрението на представителите на Великобритания и САЩ. В своите рапорти до правителствата си те определят поведението на българите като сервилно. Реално преговори няма. България е принудена да подпише примирието такова, каквото са го подготвили съюзниците и най-вече руснаците. Условията в това примирие са също толкова тежки, колкото и към страни като Румъния, Финландия и Унгария. А тези страни реално с войски са воювали срещу Съветския съюз, за разлика от България. Съглашение за примирие между правителството на България от една страна и правителствата на Съветския съюз, Съединеното кралство и Американските Съединени щати от друга. Българското правителство приема условията за примирие. Член 1 подточка. България, като спря военните действия против Съветския съюз на 9 септември 1944 г. и като скъса отношенията си с Германия и с Унгария, прекрати военните действия против всички други обединени народи. Зад гърба на министър Стайнов, който подписва в този момент, стои съветският маршал Толбухин. Той отлично знае, че срещу войските на неговия трети украински фронт, който навлиза в България след като Съветския съюз обявява война, не е даден нито един изстрел. България няма как да прекрати военните си действия против Съветския съюз, защото никога не ги е започвала. Вляво от Толбухин стои Молотов, външният министър на Съветския съюз. Той пък отлично знае, че лъжата, която се съдържа в член 1, легитимира окупацията на България. Член 15. Българското правителство трябва редовно да изплаща парични суми в българска валута и да предоставя стоки, гориво, хранителни продукти и прочие средства и услуги, които могат да потребват на съветското главно командване. Член 17. Българското правителство, ако потрябва, ще обезпечи използването върху територията на България на промишлените и транспортни предприятия, а също така и на средствата за връзка, силови станции, предприятия, учреждения за обществено ползване, складове за топливо и други материали, съобразно инструкциите, дадени през време на примирието от съветското главно командване. Министър Стайнов говори. Тия мъчителни преговори за разпълъчена кръв, измъчена и изтерзана България, поради подозрението, което се хранеше от известни чужди среди към нея, дори и към Нова България в този момент. Скоро той ще осъзнае ограбването, на което е подложена България от съглашението, което е подписал. Ще се опита да се противопостави, ще предизвика гнева на руснаците и ще бъде изваден от правителството.
Съгласно член 1, буква С от съглашението за примирие, българската войска воюва срещу немците. Войната е скъпо начинание. Какво е струвало досега на българската държава изпълнението на съглашението? Участието на България във войната струва на страната ни 133 милиарда 280 милиона 719 хиляди 447 лева. Целият национален доход на България е 141 милиарда. Армията ни воюва до май 1945 година и дава над 30 хиляди жертви. Надеждата е, че жертвите, материални и човешки, ще доведат до нещо добро за страната ни. При изключването на мирните договори след края на войната всички велики сили гласуват против даване на България статут на съвоюваща страна. Включително и Съветския съюз гласува против. Българите са като в оня горчив анекдот, в който нашенецът изял и солта, и боя, а накрая си и платил. В София се формира съюзническата контролна комисия, която ще управлява България. Съветският генерал-полковник Сергей Бирозов е фактическият и началник. Неговите съвременници го определят като изпълнителен, взискателен, суров и затворен. И трите качества са подходящи за един фактически генерал-губернатор на окупирана страна като България. Урежда се битът на генерал Бирозов и неговите подчинени. До министъра на външните работи и вероизповеданията. Господин министр, моля да дадете разпореждане за мебелиране на освободената вече за мен къща, а също така и за къщата, предназначена за стол на генералите. Необходимо имущество. Писалищни маси 230 броя. Меки футойли 237. Виенски столове 1931 броя. Кревати луксозни 31. Умивалници 40 крана. Този списък е за оборудването в София. В рамките на страната от съветски офицери са заети и платени от българската държава 10 654 квартири. Тяхното оборудване е предмет на много други списъци. Донасям ви, господин председателю, че войници от квартируващата съветска военна част в курорта Момин Проход започнаха да рушат вилите, като крътят врати, прозорци, стълбища и прочие, и ги употребяват за горене. С това се нанасят големи щети на собствениците, респективно на държавата. Моля за бързото ви нареждане до съответното място да се спре това разрушение. Страната изпраща композиция след композиция, за да издържа с продоволствие съветската армия. Комисарство по изпълнение съглашението за примирие. Имам чест да ви изпратя списък на ешелоните по изпращането на 181 вагона, предназначени за Трети Украински фронт. Вагоните са натоварени основно с тютюн и сушени зеленчуци. А накрая има и 3 вагона с чесън. Това е отчет за 1 месец. Издръжката на съветската окупационна армия продължава с години и ляга изцяло върху българското стопанство. Увеличават се реквизициите на основни стоки. Сведения за реквизираните картофи по области към 2 октомври 1946 година. Бургаска област. Софийска област. Всичко. 1 милион 328 487 кг картофи за месец октомври. Предадени на съветската армия.
В същото време на пазара липсват всички тия хранителни продукти, с които се задоволява съветската армия. За населението действа купонна система, която е въведена още през войната. Сега тя става все по-жестока. Цъфти черна борса. Никой не смее официално да признае причината за недоимък. Пропагандата се опитва да прехвърли вината върху някакъв имагинерен враг, който спекулира с храни и продукти. Кашкавалчо Гьончев, мъж солиден, от нашата власт жестоко е обиден, че трупаш ли продукти в мазето, очаквате костюмче на раета. Цигарите, с които така щедро много българи черпят руските офицери около 9 септември 1944 година, изчезват от пазара. До клоновия съюз на тютюневата индустрия тук. От дадения ви наряд 2000 кг, за руските войски изработете 1500 кг цигари с бели бобини за нуждите на офицерския състав на съветските войски. Верно, за директор, подпис, не се чете. Понякога исканията на съветското командване за хранителни продукти достигат абсурдни размери. Господа, съобщаваме ви, че с нарядно писмо дирекцията на разпределението ни възлага да доставим за нуждите на съветските войски 10 000 кг масло. При положение, че разполагаме с 8 тона, не можем да изпълняваме наряд от 10 тона месечно. Незапомнената суша през 1945 година предизвика остра фуражна криза и затрудни изхранването на добитъка. Народната власт на Отечествения фронт, подпомогната от ОФ комитети в цялата страна, организира всенародна акция за събиране на излишния фураж. До господин генерал-полковник Бирозов. По повод отправеното искане за отпускане на хранителни и фуражни припаси на съветските войски, чест имам да ви известя следното. Всяко отделяне на зърнен и тревен фураж, сено, би утежнило съществуващата криза в изхранването на добитък и би причинило непоправими щети на нашето животновъдство. Въпреки това, при най-големи ограничения, главното интендантство е отпуснало на съветските войски едно количество от 3643 тона сено. Година след година всички области на стопанския живот са в услуга на съветските войски. Направени услуги чрез Главна дирекция на пощите и телеграфите за инсталационни и абонаментни такси. Наеми за заети междуградски линии. Такси за международни телеграми и телефонни разговори за 155 милиона 391 457 лева. В това пространно сведение за предадените материали и предмети на съветските войски за времето от 10 септември 1944 до 31 март 1947 година прави впечатление наличието на 134 126 кутии от ВЛПП, иначе казано кашони. Причината за голямото количество кашони, предадени на съветските войски, корени в тази заповед на Народния комисар на отбраната на Съветския съюз от 26 декември 1944 година. Според нея, веднъж месечно всеки военнослужещ може да изпраща до дома си колет. Войниците и сержантите по 5 кг, офицерите по 10 кг, генералите 16 кг. Според някои руски историци това е узаконяване на мародерството. Според други, право на законни военни трофеи. Техническите органи при Главна дирекция на пощите са констатирали ограбване на 2500 метра 3 мм медна жица в землището на село Леденик, Велико Търновско.
Общинският кмет констатирал, че жицата не е ограбена, а иззета от руски войскови части през май 1945 година. Чрез Главна дирекция на железниците и пристанищата за съветски военни превози по член 15 от съглашението 440 милиона 674 хиляди 354 лева. За съветски военни превози по член 3 за 481 милиона 953 хиляди 829 лева. На 20 декември 1945 г. констатирах, че са изземати стълбовете, които се намираха на гарата. След време се оказа, че същите стълбове ги е задигнала руска част с един камион през нощта. Още със стъпването си на българска земя, съветските войски слагат ръка върху всички български плавателни средства в Черно море и река Дунав. Пътнически и товарни кораби, влекачи, шлепове. Заедно с корабите погива за българските собственици и натоварената на тях стока. ...37 500 кг поцинкована ламарина е била натоварена на шлеп номер 26714 и отправена за Русе. На русенското пристанище шлепа е бил взет от съветските войски и отправен за Галац. По сведения, поцинкованата ламарина е разтоварена в Измаил. На транспортна къща Спедитор 32 шлепа с разни стоки. На транспортна фирма Трансбалкания 40 вагона и 33 шлепа натоварени с химикали, стъклария, електрически материали, гатери, резервни части, пишущи машини, съчмени лагери, моторни части. На Готлиб Кантор 18 шлепа и 7 вагона, натоварени с машини, лекарства, трансформатори, електроди, електрически материали, крикове и разни стоки. Или всичко шлепове 222. Голяма част от шлеповете са разтоварени от съветски войски като военна плячка. Множество плавателни съдове, включително и такива в строеж, са конфискувани и откарани в Съветския съюз, под предлог, че са строени в корабостроителници, които са смесена българо-германска собственост. Българските инвестиции, независимо дали са от държавата или от частни лица, са загубени завинаги. Чрез дирекция на водните съобщения за извършени услуги, използвани кораби и иззети материали 515 милиона 923 хиляди 561 лева. Българското правителство прави опит да се обърне към Москва и да тълкува съглашението за примирие, за да спре източването на стопанството. На 12 декември 1945 г. министърът на външните работи и изповеданията заедно с господин министър-председателя са посетили генерал-полковник Бирозов и са му връчили руския текст на тази паметна бележка. Войната с Германия завърши на 8 май 1945 г. А след капитулацията на Япония на 2 септември 1945 генералисимус Сталин обяви края на Втората световна война. Тъй, че можем да считаме, че с прекратяването на военните действия се прекратява и действието на член 15 от примирието, чието съдържание се отнася до, тъй да се каже, вещественото участие на България във воденето на войната, а именно представянето на българска валута, стоки и услуги на съветското главно командване. Ако ние продължаваме да изпълняваме задълженията си по член 15, то той придобива чисто репарационен характер, т.е. задължение на България да изплаща репарации на съюзниците. При това репарации, които България не дължи. България фактически не е водила война.
не е предприемала военни действия. Нито против Обединеното кралство, нито против Съединените щати, нито против Съветския съюз. Ако не бъде преустановено действието на член 15, то всеки момент може да настъпи разруха, която да има за България неизмерими, катастрофични, политически, социално-психологически, а и не само материални последствия. Бирюзов дори не отговаря на тази паметна бележка. Единственият резултат от този опит на правителството да се противопостави на Москва е отстраняването на министъра на външните работи. До 1943 година платежният баланс на България е положителен. След това положението се променя. Къде си тръгнал с толкова пари, бе? Отивам на пазар. За стопанското неблагополучие, за бедственото положение на обикновените хора, пропагандата обвинява властта и водената от нея политика преди преврата от 9 септември 1944. Говори се за разруха, а всъщност разрухата достига катастрофални размери именно след този преврат. Огромните разходи за воденето на войната и най-вече издръжката на окупационната съветска армия изяждат и последните резерви. Правителството обявява тъй нареченият заем на свободата. Работници, служащи, обществени фондове, организации са задължени да внасят пари в този фонд. Събрани са 25 милиарда лева. Обещаните лихви по този заем никога не са изплатени и взетите суми никога не са върнати. Свободната преса постепенно изчезва. Съветските представители установяват пълен контрол не само върху политическите, военните, икономическите, финансовите ресурси на страната, но и върху средствата за масова информация и изкуствата. Установено е от нас, че вносът, разпространението и представянето на кинофилми в България става без съгласуване със съветското главно командване. Има случаи, когато Министерството на пропагандата без щателна цензура разрешава да се показват филми от Дания, Италия, Финландия, Чехословакия и Франция. Моля да ни уведомите за взетите от вас мерки. Генерал-полковник Бирюзов. Подпис. И спортът не е подминат. Матч между български и съветски отбор. Част от публиката си носи съгревающи напитки. Другото, което прави впечатление е, че сред публиката е комунистическият лидер Георги Димитров. Той стои прав, а генерал-полковник Бирюзов е седнал зад килима опънат на трибуната. Матчът е спечелен от съветския тим. Съветската окупация осъществява на дело плановете на Сталин за превръщането на България в сателит на Москва. В условия на окупация в страната се провежда референдум за обявяване на България за република. Провеждат се избори, включително за Велико народно събрание, което трябва да изработи Конституцията на републиката. В условия на окупация Комунистическата партия прокарва в същото това Велико народно събрание забраняването на опозиционните партии. Лидерът на опозицията Никола Петков е обесен. По ирония на съдбата, Петков е сред българските представители, подписали в Москва съглашението за примирие 3 години по-рано. Още със стъпването на съветските войски на българска територия се появяват песни, които го легендаризират. Може би най-известната песен е "Хубава страна е България, но Русия е най-хубава от всички". Руските войски са се настанили трайно в България. Естествено е да уреждат всички аспекти на бита си, например почивно дело. Донасям, че бе обзаведен манастиря Свети Константин за руски почивен дом, дом отдиха,
Една от причините, за да се стигне до големи разходи, е обстоятелството, че от съветска страна са предявявани непрекъснати искания. Лично пълномощникът подполковник Абрахимов е настоявал на една вила да се прокара водопровод. На друга се искат килими. Към килимите изобщо се проявява особена слабост. Чак и на верандите. Исканията за отпущане на хранителни продукти са много големи. На направеното възражение, че исканията трябва да се съобразяват с установените норми, отговорено е от подполковник Соколов и подполковник Абрахимов, че тях не ги интересуват нашите наредби и ние сме длъжни да им доставим всичко, което пожелаят. Като даже си позволили да ругаят. С ругатни или без, резултатът е на лице. Моля нареждането ви да се преведат 1 милион лева за нуждите на летуващите. Ето какво си е поръчал на 11 април 1947 година някой си Левичкин. 120 броя яйца, 5 кг захар, 5 кг брашно, килограм и 300 кашкавал, килограм и 100 салам, 2 кг кремвирши, 1800 грама шунка. Командващият Трети Украински фронт и маршал на Съветския съюз Толбухин от името на непобедимата Червена армия подари на столичната община 15 камиона. Предаването на този скъп дар стана в присъствието на... Официалната пропаганда твърди, че Съветския съюз непрекъснато подпомага България. Нека се вгледаме в подарените камиони. Те са прясно боядисани с надписи на Софийската община от Червената армия. Това са немски камиони. Опел Блиц. Вероятно са от тъй наречените военни трофеи на Съветската армия. Всъщност, по време на съветската окупация, много частни и военни камиони в България са реквизирани от Червената армия. Голяма част от тях са модел Опел Блиц. Ние не знаем точния произход на камионите, паркирани пред столичната община. Но много е възможно маршал Толбухин да подарява на българите онова, което си е тяхно. Това е един от многото списъци за предадени на съветските войски вещи, инструменти, материали и машини от войската и населението. Педантично и по азбучен ред са изброени от апарат фотографически и 14 853,5 метра плат американ, през 92 леки автомобила, през омнибуси и футболни обуща, до 528 четки за зъби и 69 черпака. Рекапитулация. От войскови части иззети 483 милиона. От населението 490 милиона. Или общо 973 милиона 956 хиляди 974 лева. През месец май, Гергевден, 1947 година, пасейки добитъка край селото, заедно с 12-годишното си момиченце, група съветски войници минават покрай нас. И след като помилваха момиченцето, попитаха ме дали нямам вино. Казах им, че нямам никакво вино. Не минаха и 10 минути, върнаха се и започнаха да ме мушкат с ножове. Прилагам удостоверение от Карловската второстепенна държавна болница. Подпис. Удостоверение. Диагноза вулнус пункт рек глутеидекс. Мушкан с нож в гъзерната дясна област. Подпис. Доктор Стоев. – 20 март 1947 година. До почитаемото съветско командване. На 28 миналия месец, към 10 часа, е била убита пазителката на монастира Света Мария Магдалена в село Бухово, на 60 години. Убитата е намерена полугола, като по всичко личи,
че убиеца се е гаврил с нея. Убиеца е съветски войник. На 16 този месец младши милиционер от Сливенското милиционерско комендантство е бил прострелян от капитан от съветската армия, понеже е искал да задържи една проститутка. Резолюция. Изпратен препис на другаря Димитров. Списък номер 1 на злополуките, причинени от органите на съветските войски, с обозначение определените еднократни помощи за пострадалите. Никола Станков Иванов. На 24 октомври 1944 г. между село Божурище и град Сливница е бил блъснат от руски камион и починал в Александровска болница. Стефан Маринов Панайотов от село Дивдядово, Шуменско. На 11 септември 1944 влезли в къщата му пияни руснаци и след разправия стреляли върху него и го убили. Между другото, този случай е коментиран дори от самия Георги Димитров, водачът на българските комунисти. Той пише писмо до съветския лидер Йосиф Сталин, в което споменава, че някои военнослужащи в пияно състояние нахлуват през нощта в частни домове, грабят, а в някои случаи изнасилват жени и убиват мъже. В село Дивдядово заедно с другите е убит член на Комунистическата партия. Това, че убития е бил член на Комунистическата партия, е най-важното за Димитров. Списък номер 3. Божил Тотев от село Пролеша, Софийско. На 25 декември бил застрелян в дома си от пиян руски войник с цел грабеж. Друг списък. Султана Николова Кръстева, Бургас, квартал Акациите. Убита в дома си от съветски войник. Алекс Серафимов Алексов, на 29 години, от Радомир. Застрелян от съветски офицер на 31 март 1946 година. И по-надолу. Прегазен от съветски камион. Прегазен от съветски камион. Ранен от съветска кола и починал в последствие. Станало 26 март 1946. Прегазен от съветски конници. И последния в този списък. Номер 152. Костадин Димитров Маджаров от Асеновград. Убит от съветски камион на 6 май 1947 година. Забележка под линия. В комисарството продължават да постъпват нови молби от пострадали. Към тежестта да се издържа Червената армия на българска територия се добавя и необходимостта да се изплащат от българската държава обезщетения на гражданите, които са претърпели щети от присъствието на същата тази армия. Така бремето върху страната ни става тройно. Издръжка на чужда армия, стотици убити и ранени от тази армия и освен това изплащане на обезщетения за близките на ранени, ограбени, убити от съветските войски. Убиецът на човека от Дивдядово, за който Георги Димитров пише на Сталин, е разстрелян без съд. Ето отговорът на съпругата на убития на предложението от държавата да й плати обезщетение. Лицето отказва да подпише, по причина, че сумата за обезщетение на мъжа й е крайно нищожна за един човешки живот. Да се върнем към бащата на прегазаното дете в Казанлък. Подписаният Христофор Тодоров Етърски: заявявам, че получих сумата от 30 000, словом 30 000, във връзка с злополуката, причинена от пребиваващите в България съветски войски, а именно прегазване на сина ми Тодор, и заявявам, че се чувствам напълно удовлетворен. На гърба на същия този лист е написано: лицето отказва да подпише. Достойно поведение в недостойно време. Тая година зимата е доста сурова. Големи снегове покриват полята и планините в нашата страна. Дунът е скован от дебели ледове. Съветската окупация формално приключва през декември 1947 година. Тя струва на страната ни $135 милиона. Почти 2 пъти повече от официално определените репарации, които България трябва да плати според Парижкия мирен договор. Окупацията е прелом в новата ни история.
политическото, икономическото, културното, нравственото развитие на страната ни в следващия половин век е определено от този период. Най-простите понятия, с които хората са израснали, се подменят. Вярата вече не е това, което е била, достоинството не е същото, трудът не е онова, което е бил, дори миналото не е каквото е било. Постепенно думата окупация, която в ония години е съвсем естествена и е част от официалните документи, изчезва. На нейно място трайно се настаняват изрази като освобождение от фашизма или братска съветска помощ. За мнозина споменаването на думата окупация днес е скандално. Със смяната на поколенията, споменът за окупацията изтлява в умовете на хората. И родителите на малкия Тодор от Казанлък, с чиято история започна нашия разказ, сигурно отдавна са изтляли. Ако съветската военна кола не бе прегазила детето им на тротуара, днес то можеше да е възрастен мъж, който се радва на внуци и правнуци. Можеше.